Здравейте, аз съм Байван и много съм ядосан, да. Много съм ядосан, че просто ще избухна в един момент. И се питате защо? Еми как защо, бе? Това вкараха някакъв закон, че трябва да имаме само маски. И без маски ще ни глобяват или там какво ще прави, не знам. По-точно. И аз, като един нормален гражданин, отивам до аптеката и викам, сега ще вземам маска и отивам до първата аптека и отивам им, казвам, искам маска за предпазване от този вирус. И тази ми вика, еми съжаляваме, господин, но нямаме. Е как нямате, бе? Оне ден бяха казали, че са заредили сумати маски, дори тук в Хасково са заредили, даже има и фирма, която произвежда маски и няма. Е как няма? Добре, викам. Отивам до втората аптека и какво се случва? Отивам, влизам, казвам, искам маска, бе? Еми, нямаме маски, и как нямате, бе? Казаха, че бяха заредили маски и сами казвате, че няма маски. Как да няма? И втората аптека няма маски. Еми, добре. Ще им на третата. И отиваме на третата аптека и викам, дайте ми маска, бе. Ходих до две аптеки. Няма никаква маска. Дайте ми една. Еми, съжаляваме, господин, но и ние нямаме маски. Свършиха. Току-що една клиентка взе последната ни маска. Е, викам, бе, по колко са те маски, бе? Бяха едно време 20 стотинки, сега колко са. Еми, 2 лева, но такъв е живота, вируса. Дигнахме маските, нарочно, естествено. Да имаме по-голяма печалба. Че естествено. Та така е печалбата, майка. Какво правиме? Чета неща. Ще дадо следващата аптека. И последна. И познайте какво? Нямат маски. Еми кажете ми, бе, хора. Защо нямат маски, бе? Уж заредиха това ума. Имат маски, той но и... Аз съм Бай Куки. Така, много хора ме знаят. Като цяло. В интернет пространството, този човек, този ето тук, да и какво? И какво продължавай? Та ти младе човече, или не точно много млад, нямаш маска. Еми добре, имам решение за теб. С силата на фокуса ще ти дам маска. Фокус-мокус, препаратус бай Куки. Ех, майко, маска! И тя с логото на Cooking Time. Бре, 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 ти да видиш. Маска. Ехе, яко. И така, приятели, да се върна аз, Бай Куки, или Cooking просто. Искам да ви кажа, че вече си направихме маска, която може да я намерите в нашите, бих казал, спонсор или партньори, която се казва Print. Даже след малко ще видите кадри от Facebook страницата им. И така, приятели, това е тяхната Facebook страница и може да я харесате, естествено, както виждате, не само моята маска се предлага, ето тук ще цъкна тази снимка, за да видите какви други. Така, има и без лого и с лого, както моята е с лого и затова струва 12 лева. Мисля, че има и в черен, и в бял вариант, но не съм много сигурен. И тук се казва как се пере самата маска. Така. Оставям ви този кадър, да ги видите какви са другите възможности. Та общо взето, като цяло, моята маска се поръча чрез моята Facebook страница, която ще е линк в описанието. Пишете ми с хаштаг Cooking Time, без бегето на края, естествено. И както виждате, тук моята маска е 65 номер, така че като пишете на мен, аз предавам информацията на тях и те ви изпращат маската.
просто така решихме да го направим за по-сигурно. И това е, да харесайте тяхната страница, защото има доста различни маски, не само моята естествено, която е тук, както виждате. Ето тук е. И има доста различни варианти и така нататък и така нататък. Това е тяхната Facebook страничка, така че харесайте и нека помогнем повече хора да видят тази страничка и също така да си поръчат. Маската се продава, но продажбата става по следния начин. Значи, с партньорите се разбрахме по този начин. Да ми пишете на мен на лично съобщение, да си дадете данните като имена, телефон и адрес на еконт и ви да се получите. Цената е 12 лева на тази маска и може да се я закупите. Така, като цяло доста време търсихме начини за продажба и така нататък, за нещо, което да продаваме като цяло, защото ме питате кога ще има мърч, ще има ли мърч. Като цяло процесът на изработка на тениски, на чаши или какво да се сетите е доста труден. Така че това е една малка крачка за канала и може би да съм първия малък канал, който има нещо, което да предлага. Така че аз го носих супер удобно. Сега ще покажа една друга маска, която не е чак толкова удобна. Просто виждате тези уши, които са пак е, нали, и тази е доста така дебела, но просто като я сложите и виждате, че първо, че е огромна и може от тук и от всякъде, чай, че стана като бай Бойко, от всякъде да ви влезне вирусче. Тук е следната схема. Плътът е доста хубав. Чакай така. И ето това, малко ASMR. Тук е щампа. Логото е щампирано. Голямо и се вижда. Тук тези малки ушички, които е по-добре да ви полепне по вашата уста. Е така. И сме стоп. Няма откъде ви влезе, няма вятър. От тук зависи, може да си го направите, но тук е неизбежно просто. Но е по-малко пространството отгоре. Докато при тази е доста по-огромна. Така. Както казах, маската е на 12 лева. Не знам дали има доставка. Това вече моите спонсори отговарят за това нещо. Те се казват Print. Нали, ще видите кадри за Facebook страницата. И не само моята маска, може да се вземете. Естествено. Само при моите маски поръчката става чрез мен. Аз после нали, в даден момент, като има поръчки, отиват при тях чрез мен. Така че, който иска да си поръча маска, да им пише на моята лична Facebook страница, която винаги има и долу в описанието и с поредното хаштаг Cooking Time. Без беге накрая, само хаштаг Cooking Time, за да може да закупите тази маска, която е на 12 лева. Така, това е за клипа, дано скетча, който беше кратък, да ви хареса, но едитването ще е доста голямо. И това от мен. Да се абонирате и да харесате, ако искате да си закупите маска, вече мога да направите, чрез моята Facebook страница, като казах, пишете хаштаг CookingTime, пишете ми номера, адрес на еконт и имената ви, така че за да можем да ви пратим тази маска. Това от мен. Чао!